Само по 20 украински граждани на ден ще се допускат в сградата на 5-то районно управление в Бургас. Там от няколко дни служители на Държавната агенция за бежанците регистрират избягали от войната и им издават хуманитарен статут. Бежанците настояват за по-стегната организация, тъй като ежедневно пристигат нови хора. Телевизия СКАТ отнесе проблема до областният управител на Бургас. Ето какви мерки ще предприеме той. Това е много сериозен проблем. Информацията ви е много точна. Нали, тя достигна и до нас. Ние до вечера в 18 има национален щаб кризисен, в който ще участват и областните управители. Ние ще го поставим този въпрос, защото с темповете, с които в момента се издават тези удостоверения за хуманитарен статут или бежанец, в зависимост от желанието на бежанците, той продължи с този капацитет, ще продължи твърде дълго и хората ще бъдат оставени без възможността да се намерят работа или да отидат децата им на училище, а те са свързани тези неща. Ще искаме по-голямо, повече дни агенцията да бъде на територията на Бургаска област. СКАТ ще продължи да следи темата.